30 години и над 34 милиона лева. И нито една капка пречистена питейна вода за Сливналии. Пречиствателна станция за питейни води в град Сливен е касичка без дъно. И знаете ли кой я пълни? Ти. С твоите данъци. И всеки път, когато се чудиш дали ще ти стигнат парите до края на месеца, знай, че някой вече ги е изхарчил преди теб за личния си комфорт. На 2 пъти се подписваха договори за изграждане на пречиствателната станция. Един през 1996 година и втори през 2008 година. И въпреки всичко строежът е спрян. Отговорът – няма пари. Справката обаче в Министерството на регионалното развитие показва, че почти цялата сума е изплатена. Парите ги е имало, а станцията я няма. А от тогава, вместо да я довършат, плащат за охрана. Почти половин милион лева изплатени за охрана на несъществуваща пречиствателна станция. 2 пъти плащат за обследване, плащат за документация. Милиони евро в същите чекмеджета. Чиста, системна и безсрамна корупция. Договори без конкурс и пари без резултат. И докато Борисов и Пеевски въртят кранчето на тази касичка, а Радев и неговите прогресивни слуги не издават и нито дума, Сливналии пият вода, която не е пречистена по всички европейски стандарти. Аз и колегите ми от Продължаваме промяната Демократична България искаме страна без корупция, без кражби и без безобразия. Гласувайте с номер 7.